Здравейте и добре дошли в моя канал. В днешното видео, макар и може би малко рано, но все пак ще ви покажа как да си направите ето тази изключително красива, нежна и женствена картичка за предстоящия ден на жената. Първата стъпка е да намерим нашето вдъхновение. Аз избрах именно тази картичка, която виждате вдясно, която открих в Pinterest. За фона, който оригинално е черно-бял, аз избрах картон от много светъл цвят шампанско. За частта с дребни цветя избрах десен, отново в по-светли цветове. Тези красиви рози ще изрежа от друг декоративен картон, а тези ефирни реснички най-отдолу на самата картичка ще пресъздам с тази красива релефна салфетка. Много е важно първо да изберем внимателно всички материали и да се уверим, че имаме всичко необходимо. Подбрала съм ви няколко алтернативни решения на материалите, които аз използвам, така че може да проверите описанието по-отдолу. Започвам като режа правилен правоъгълник от светлия картон, който ще ми служи за основа. След това изрязвам правоъгълник от цветния десен, така че да е на половината на основния правоъгълник, но да има рамка около него все пак. Оставила съм всички размери в описанието на видеото, ако са ви нужни. За розичките избрах да използвам ето този десен, като първо изрязах излишните части от страни, за да ми е по-лесно да изреждам внимателно с ножичка всичко на ръка. На оригиналната картичка, която използвах за вдъхновение, те са 3 на брой, но в последствие аз реших да останат само 2, тъй като идваше твърде претрупан. Не е нужно да правите всичко едно към едно с примерната си картинка. Следвайте вашите предпочитания и харесвания. Така, вече имаме основата, цветния десен и двете розички. Остават само кадричките в долната част. За да ги направя, взех листче и на него отбелязах средата на цветния десен. След това измерих и отбелязах средата отново. Започвам да рисувам тази извита фигурка, като спрях точно на средата. Разбира се, вие може да промените формата, но смятам, че тази е доста лесна и подходяща. След това прегънах листчето на 2, точно по средата и изрязах очертанията, така че да ми се получи напълно симетрична формичка. Използвах тази формичка за шаблон и го очертах 2 пъти точно един до други върху салфетката. Тук обаче допуснах грешка. Не бива да го очертавате точно на края на салфетката до ръба, а да оставите малко салфетка зад него, като направите това 2 пъти. И да ви се получи нещо подобно. Така, вече сме готови с основните елементи. След това направих малкото квадратче с пожелание, като от малко по-тъмен картон от основата изрязах квадратче с подходящи размери. След което изрязах дъгички на ъгълчетата, както и в оригиналната картичка. Добре е да се вглеждате внимателно снимките, които използвате за вдъхновение, за да може да вземате всяка добра идея от тях. След това разпечатах надпис шрифт в светло-сиво с размери малко по-малки от квадратчето. Изрязах и неговите ъгълчета и го залепих в средата на картончето. За да завърша целият надпис, повторих буквичките с златен гел химикал. Тук идва ред на малко по-трудната част, а именно сглобяването на цялата картичка. Първо залепих салфетката за цветния десен, като я прегънах. Така ще имам чист прав ръб и ще скрия някои неща малко по-късно. Сега идва ред да прекрепим панделката. Аз използвах тейлбот, като нагласих панделката където искам и на задната страна защипах.
Пъхнах тейлборда между панделката, цветния десент и залепената част на салфетката. Така като пуснем прегънатото, телчетата на тейлборда няма да се виждат. Повторих и за от другата страна на панделката. Тук бъдете сигурни, че панделката ви е достатъчно стегната, но и не твърде много. Поизрязох малко от розичките, за да паснат на мястото си. След това взех парче картон от кашон и го залепих на задната част на едната розичка. По този начин ще постигнем 3D ефект. Повторих същия процес с квадратчето с пожелание. Тогава дойде ред и да залепя всичко, което сме направили до сега за основния картон, като оставя рамка отстрани, разбира се. След това залепих втория ред реснички, като ги подпъхнах под първия. И последната ми стъпка беше да залепя парче картон на гърба на втората розичка и да я залепя върху картичката. И най-накрая сте готови! Благодаря ви, че гледахте това видео и се надявам то да ви е харесало. За повече вдъхновение може да посетите блога ми. И за да сте сигурни, че няма да пропуснете мое бъдещо видео, може да се абонирате за канала ми.